Това, което направих днес, ми достави в пъти повече удоволствие от която и да било онлайн работа. Реално днес имах заявка за хамалски услуги, работата ми отне 40 минути. За 40 минути съм свалил багажа, натоварил съм го и съм го разтоварил на друг адрес, което е супер бързо. За цялата работа съм получил 30 евро, но за този период от време абсолютно всеки един човек, който ме е видял, с който съм се заговорил, поиска визитка, за да може, ако имат нужда, да ми се обадят, което значи, че или в даден момент може да ми се обадят, или да ме препоръчат, тъй като виждат, че си върша работата качествено. И да, изкарал съм 30 евро. Не са 300, не са 530, но е за 40 минути работа. Хората работят 8 часа за тия пари. 8 шибани часа на минимална работна заплата за цял месец. Което лично на мен ми дава надежда, че всичко може да се нареди. Въпросът е колко време ще отнеме. И просто исках да споделя една по-различна гледна точка от това, че всичките пари са в онлайн бизнеса. Можеш да вадиш пари по най-различни начини и това е един от тях.